него си остава водеща и декорацията, независимо дали е с прочутите плочки керамичи от Изник в Турция или някои други, е в изключителен баланс. Точно това може би го прави един архитект на класиката, класически архитект, определя неговото световно значение и място в световната архитектура и в известен смисъл сравненията като един съвременник на западната архитектура, западноевропейската по това време, което е няколкото периода на Ренесанса, зрял, висок и така нататък. Това имаме в Близкия изток при нас и на наша територия също. Въпросът е много труден, защото трудно се правят такива големи скокове в историята. Условията, при които работи Синан, действително са уникални. Когато една голяма империя му дава възможност да построи най-доброто, утвърждавайки нейния авторитет в света. Днеска светът е много по-различен и много трудно можем да си представим това, но ако говорим за неговия гений, то това е невероятен шанс за една държава или за един град да има такъв гениален архитект. Как си представяте, какви лични качества той е имал, за да бъде избран за главен архитект на цяла една империя? Във всички случаи считам, че той първо е доказал много висок професионализъм. Той е успял да убеди властта, че не само е добър архитект, но той е много добър медиатор между властта и хората, за които строи. Че има много добре развита чувствителност към конкретното място, за което строи. Със сигурност добрият архитект или великият архитект, такъв какъвто е той, е човек с много добър потенциал, чисто творчески. От друга страна човек, който много добре усеща обществото, неговата нагласа, струните на обществото и много добре взаимодейства с поръчителя за архитектурната поръчка. Правило е в архитектурата, че винаги гениалният архитект партнира с управленци, които имат добра визия за развитието на държавата, на определен град. Най-вероятно ги подпомага в тази визия. Да, и вероятно в този случай можем да говорим точно така за едно великолепно взаимодействие. Не е случайен факт, че той толкова дълго време запазва тази позиция, защото той непрекъснато я утвърждава, като прави невероятни произведения на архитектурата. Какъв тип сгради виждате? Какъв ще е релефа на един град, ако в момента има човек като него? Това ще бъде модерен град във всички случаи. Модерен град, който отговаря обаче на изискванията на съвременния човек за добри условия за работа, за добри условия за почивка, за добри условия за живот. Това е това е едно единство от три неща, които са нужни на съвременния човек. Да работи в една добра среда, в една екологична среда, в една човешка среда и да живее в такава среда и да има възможности, широки възможности за отдих, тъй като съвременния начин на живот, от една страна, ако говорим за нашето общество, може би хората са твърде много натоварени, но бъдещето е на хората, които все по-малко ще бъдат натоварени във времето, все повече ще използват своя интелектуален потенциал и творчески и ще имат нужда от добра релаксация, от добро зареждане. Знаете ли къде е гробът? Не съм ходила, за съжаление, в Истанбул, но знам по литература, разбира се. Но съм виждала един великолепен паметник в Одрин, който се намира пред площада, пред неговата джамия, пред неговото произведение. И той също е една емблема на град Одрин. Одрин носи също в много висока степен духа на Синан и преклонението, разбира се, пред неговия гений. Благодарим.